Днес клиент ни докара този звяр за двустъпкова корекция, но преди това автомобилът трябва да премине през детайлно екстериорно измиване. Абсолютно всеки автомобил преминава през тези стъпки преди да започнем същинската част, а именно корекция на лака. Започвам от джантите. Използвам препарат за феродови частици, който разгражда натрупаната мръсотия и спирачен прах. След това минавам с четки, за да изчистя всяко трудно достъпно място. Продължавам с предизмиване. Нанасям специален препарат, който умекотява замърсяванията и подготвя боята за безопасно измиване. Следва пяна с пянообразовател, гъст слой, който покрива цялата кола и извлича мръсотията без да надрасква лака. Финалният етап е ръчното измиване с микрофибърна ръкавица. Внимателно и прецизно, за перфектен резултат и блясък. Насладете се до края на видеото и напишете коментар дали ви харесва такъв тип видеа и какво още искате да ви покажа.